Беркан Тадилов е новия директор на областната дирекция земеделие в Шумен. Той заема длъжността от 28 август с заповед на министъра на земеделието и храните професор Димитър Греков. Беркан Тадилов е работил в регионалния офис на Държавен фонд земеделие в Министерството на земеделието като началник на отдел в дирекция наблюдение, координация и контрол на разплащателна агенция и в областния информационен център като експерт. Пред телевизия Шумен Тадилов представи приоритетите в новата си работа. Считам, че нещо, което е съвсем нормално да продължим линията на работа на областната дирекция, на общинските служби. Разбира се, ще се опитаме възможно най-бързо да влезем в новото темпо на управлението на новото Министерство на земеделието и храните. Знаете, че професор Греков, министърът, настоящия министър на земеделието и храните, е човек, който идва така доста дълбоко като професионалист от тези среди и считам, че ще покаже една много голяма компетентност и своевременно реагиране при всички проблеми, възникнали с земеделието в нашата страна. В момента какво предстои като кампании? Ами в момента, знаете, сезона е такъв. Даже на места, доколкото ме информираха днес, тъй като ми е първи работен ден, започнала вече уранта на земята по повечето места и предстои сеитбата на есенниците. Предвиждате ли кадрови промени? Към момента няма такива индикации, поне не са заложени, не съм информиран. И това, което искам да кажа е, че така, на много места се спекулира с това, че има чистки, че има поголовна смяна на хората. Това, което е хубаво да се знае за областна дирекция Шумен, е, че по решение на ръководството на Министерството на земеделието и храните, специално в Шумен, госпожа Пенчева, която беше до вчера директор на дирекцията, е освободена и същия ден е назначена като директор дирекция на Главна дирекция Аграрно развитие. Община Шумен обяви обществена поръчка за благоустрояване на кварталите Тракия, Боян Българанов, Добруджа и районите около Пети полк, Летния театър и Тумбул джамия. Прогнозната стойност на проекта Шумен по-доброто място за живеене е над 6,5 милиона лева без ДДС. Той предвижда подмяна на тротуарните настилки и осветлението, изграждане на спортни и детски площадки, фитнес съоръжение на открито, поставяне на паркова мебел, озеленяване, обособяване на места за отдих, изграждане на улично осветление, озеленяване и рехабилитация на булевард Велики Преслав. В случай, че при провеждане на процедурите по строително-монтажните работи за основните обекти бъдат постигнати икономии, средствата ще бъдат пренасочени за допълнителни обекти чрез нова процедура. Крайният срок за реализация на проекта е 30 май 2015 година. Фирмите кандидати за изпълнение трябва да подадат офертите си до 10 октомври. Хванаха преписвач на втората задължителна поправителна матура. Това съобщи началникът на регионалния инспекторат в Шумен, доцент Добромир Добрев. Момчето е от строителния техникум и е полагал изпит в СОУ Сава Доброплодни. Този път имаме един случай, такъв инцидент, при който беше отстранен ученик от изпитната зала, защото е ползвал мобилния си телефон. Квесторите са го забелязали, съставили са протокол, подписан от тях и от него и съответно работата му е анулирана. Заявление за явяване на втория изпит от подправителната сесия бяха подали 308 зрелостници, каза още доцент Добрев. 239 се явиха. Иначе подадаха заявление 308 и в тая разлика вече включваме тия 28, които не са допуснати и тия, които днеска не са се явили. И по време на тази изпитна сесия най-предпочитаният изпит беше този по биология и здравно образование. Той беше избран от 128 зрелостници. На второ място беше матурата по география, следвана от тази по философия. В Шумен вторият държавен зрелостен изпит се проведе в три училища – СОУ Васил Левски, СОУ Сава Доброплодни и Природно-математическата гимназия Нанчо Попович. Резултатите от поправителните матури вчера и днес ще бъдат готови до 10 септември.
Около 60 лева са необходими на родителите на първокласниците за закупуване на учебни помагала тази година, коментират търговци. Сумата обаче не включва раница и спортен екип. За тях ще са необходими поне още 50-60 лева. Книжарниците в Шумен вече разполагат с всички необходими пособия и учебници, но интересът все още е слаб. Подготовката на учениците обикновено започва в началото на септември, каза Катерина Павлова от книжарница Надежда. Бележниците, ученическите, ще излязат в началото на септември, поне такава информация имаме от издателството. Иначе учебници, учебни тетрадки, помагала, всичко си е налично на пазара и имаме готовност да ги посрещнем. Има ли разлика в цените на учебниците за по-големите ученици? Не, за сега няма разлика в цените, разлика има в консумативите. Подвързи, тетрадки, минимално са вдигнати, но са вдигнати цените. Минимум 150 лева са нужни на едно дете, за да влезе в класната стая подготвено с всичко необходимо тази година. Две нарушения са установени по време на масовите проверки на газови бутилки в заведенията за хранене в Шумен. До момента служителите на служба пожарна безопасност и на Агенцията по метрология и технически надзор са проверили 5 обекта. От тези 5 съвместни проверки в 2 от заведенията са съставени актове за установяване на административни нарушения. Актовете са съставени за съхранение на бутилки газ пропан-бутан в брой по-голям от допустимия. По самите газови бутилки не е установена неисправност, каза още инспектор Колев. Това са стандартни битови бутилки, които се използват, така че не можем да твърдим, че използваните съоръжения са били опасни или е можело да предизвикат някаква авария. Съвместната акция ще продължи, докато не бъдат проверени всички заведения в областта. Битовите бутилки с газ трябва да се купуват от специализирани пунктове, а зареждането им трябва да се извършва само в пункта, който се намира до хиподрума. Много е важно, ако в помещението усетите миризма на газ, да отворите всички врати и прозорци. Не поднасяйте открит огън и не включвайте електроуреди, съветват специалистите. Над 12 800 са безработните в Шуменска област през юли. Това сочат данни на Бюрото по труда. Оттам отчитат лек спад на броя на хората без препитание в сравнение с месец юли миналата година. Равнището на безработицата в региона е 16,9% с 0,9 пункта по-ниско от същия период през 2012. В община Шумен броят на регистрираните безработни е 3038 или 6,7% с 0,1 пункта по-високо спрямо юли миналата година. 462 от областта са постъпили на работа. С посредничеството на бюрата по труда през месеца препитание са намерили 370 души. По програми и насърчителни мерки за заетост, устроените на работа са 80. През месеца са обявени 553 работни места. На първичния пазар са обявени 315 позиции с 18 повече спрямо месец юли 2012 година. От тях най-много са от сферата на преработващата промишленост 209. Следват хотелиерство и ресторантьорство, търговия, строителство, държавно управление. По програми за заетост са заявени 40 работни места, от тях 12 за асистенти на хора с увреждания. Агенцията по заетостта предупреждава българите, които заминават в Швеция забранена боровинки, да не се доверяват на случайни лица и фирми, които обещават работа. Списъкът на посредниците е достъпен в бюрата по труда, както и на интернет страницата на Агенцията по заетостта. Кандидатите за работа трябва да имат индивидуален трудов договор на български език. Разрешение за работа за период до 3 месеца не се изисква, посочват от агенцията. Четири шампионски титли, 8 сребърни и 4 бронзови медала спечели българския национален отбор по ракетомоделизъм по време на европейското първенство, което се проведе край село Златна Нива в клас S3A, ракета с парашут при младежите, европейски шампион Слав Братоев, а вице-европейски шампион Веселин Веселинов. Отборната титла в този клас също е за българския отбор. За първи път от над 20 години в България се провежда състезание от такъв ранг в ракетомоделизма. Последното състезание е било през 1991 година. Благодарение на усърдната работа на няколко колеги от спортен клуб моделист Каспичан, успяхме в рамките на няколко години от 2007 година да възродим този спорт
в община Каспичан, респективно и в цяла България, защото той не съществуваше и по другите населени места в вида, в който съществува днес. Въпреки 15-годишното прекъсване на участие на българските им в международни форуми, страната все още води класацията по спечелени отборни и индивидуални места, каза още Пламен Станев. Доволен съм от всичко, което се случи през последните 5 дена и от резултатите, които постигна България, каза менеджера на българския национален отбор и бивш национален състезател Тошко Стоянов. Групата хора, които се нагърбихме с желанието и възможностите си, които имахме от миналите години, да възстановим спорта в България. Мисля, че след днескашния край на Европейското първенство можем да кажем, че сме успели. Успели и то в истинския смисъл на думата успяхме да върнем България в спорта. В европейското състезание по ракетомоделизъм участваха над 160 състезатели от 14 държави. Българският национален отбор включваше 25 души, повечето от които са от Каспичан. През месец август 2014 година в Каспичан ще се проведе и световното първенство по ракетомоделизъм. Община Шумен обяви търг за отдаване под наем на язовир Дибич за срок от 5 години. Началната тръжна наемна цена е 3891 лева без включен ДДС. Търгът ще се проведе на 25 септември от 10 часа в зала 363 на община Шумен. При неявяване на кандидати повторен търг ще се проведе на 3 октомври. Тръжната документация се получава от стаи 372 и 376 на общината до 14 часа на деня, предхождащ търга. Цената на тръжната документация е в размер на 50 лева с ДДС и се заплаща на касата на информационния център на първи етаж в сградата на общината. Депозитът за участие в търга е в размер на 2000 лева и се внася в касата на общината.